Здравейте на всички, правим едно бързо включване, защото днес разбрах, че така наречената журналистка Соня Колтоклиева, не знам, може и да е журналистка, но поне тези действия, които върши, далеч мога да я нарека така. Въпросната госпожа изпратила писмо до Роберта Мецола, което си е чист донос и плюе по Възраждане и възрожденците. Аз на това, честно казано, не ме изненадва, но ми е интересно доколко ниско ниво може да падне човек, когато му се плаща за дадена дейност. Защото няма какво да се лъжим, за да всички знаем откъде получава заплатата си. Въпросната госпожа ме опровергава, защото аз си мислех, че от доносническа България са тези, които пишат доноси, но реално погледнато, ето че техните доскорошни коалиционни партньори вършат същата дейност. Не знам докъде ще стигне всичко това с плюене по Възраждане, но за пореден път се убеждавам, че всичко живо в държавата България, ако можем да кажем, че това е държава, е впрегнато срещу Възраждане. Проекти, медии, всякакви сайтове, всичко е впрегнато срещу Възраждане. И дано хората проумяват и виждат това. И е хубаво да следят каналите на Възраждане, защото единственият начин да получат информация, която не е подправена, не е манипулирана, е да следят каналите на Възраждане, а не националните медии, защото те без това там почти не ни канят и се опитат по всякакъв начин да ни заглушат. Това е. В общи линии следим и очакваме още атаки, но ние няма да се откажем. Да живее България!